Ще дойде време, когато една трета от територията на страната няма да е в границите на България. Предсказанията на нашите ясновидци и феномени са смайвали света с точността си. Ванга и прогнозите й са цитирани дори от най-авторитетни научни издания. На кръстопътя свистят остри ветрове. Там се правят и развалят най-много магии. Трудно се живее в такъв район, но пък е страшно полезно закаляването на душите, казва Слава Севрюкова. Ако политиканите скарат народа и он почне да се мрази, ке дойде глад и мор. Това предсказва Ванга. Един специален човек стои близо до цар Борис III и го насърчава, предпазва и съветва. Неодобряван от едни, обичан от други, Любомир Лулчев е ясновидец от класа, според изследователя Христо Нанев. Повечето историци го смятат за придворен гадател, астролог и таен съветник, като дори му приписват главната вина за провала на българската политика през Втората световна война. Така ли е наистина? Здравейте, добре дошли. Мой специален гост днес е Христо Нанев и бързам да му задам един такъв въпрос. Христо, колко е опасно да си близо до царя? Има една такава руска пословица от времето на цар Иван Грозни, която казва, който е близо до царя, той е близо до смъртта. И изглежда, историческите факти показват, че понякога и това се случва. Любомир Лулчев е бил близък до царя, дясна ръка на царя, много полезен на него и на държавата и в крайна сметка е заплатил прескъпо за това. Ние сме говорили по тази тема, това е новата ти книга. Позволявам си за първи път пред нашите зрители да кажа, че сме много добри приятели. И можем да разговаряме на ти, да. Но за да спазя етиката в телевизията, ще продължим разговора на ти. На вие, пардон. Какво искате да ни кажете, господин Нанев, с тази книга, различно от това, което не сте ни казали? Любомир Лулчев е една изключително противоречива натура. Или по-скоро противоречиви са нашите становища за него. Истината е във второто. Доскоро шестваше първото, сега се опитвам да докажа второто и от това да изведа тезата, кой е същинският Любомир Лулчев. Любомир Лулчев е роден в град Кнежа на 1 ноември 1986 година. И наскоро се навършиха 130 години от неговото рождение, което беше един хубав знак и аз имах честа да участвам в откриването на паметна плоча в центъра на град Кнежа, което е също едно събитие, тъй като след втората ми книга за Леля Слава, едва тогава поставихме паметна плоча в родния и град, след две книги за дядо Влайчо едва тогава, тук само 30 дни след излизането на книгата, общината в град Кнежа реагира много адекватно, много бързо, за което би трябвало да им благодарим. И много смело, защото те първо изясняваме кой е Любомир Лулчев и какво е постигнал той и какво е дал на държавата, на народа си. Този голям патриот и родолюбец е от буден коприщенски род. Неговият дядо Чурбаджи Лулчо е бил заможен българин, който някога е събирал турския данък беглик и е обикалял от град на град, от село на село. И тогава, тъй като бегликчиите са били нападани от разбойници, той се е заобиколил с 16 отчаяни панти, въоръжил ги е добре и събирайки данъците, обаче е опознал тежкото положение на българския народ. И това го превръща в все по-явен патриот. И когато има своя голяма челяд, той казва така, искам моите деца да бъдат истински родолюбиви българи. Така и става. Неговият син Андрей е бил монах, но когато се запознава с Левски, хвърля монашеското расо и тръгва заедно с дякона
от конспиративни съображения се мести в Оряхово и заедно с Апостола участва в създаването на 21 революционни комитети. И тогава синът прахосва цялото имущество на бащата, но когато идва освобождението от турско робство, Андрей вече е беден като църковна мишка, но на душата му е светло. България най-сетне е свободна. Неговият син Коста Лулчев е основател на Българската социал-демократическа партия. Вижте какви предци. Много внимателно ви слушам, предци. Да. Братът Чурбаджи Лулчо е имал сестра, която пък се омъжва за легендарния в Коприщенския край войвода Дончо Ватах. Именно този войвода е възпят от Любен Каравелов в един от неговите ранни разкази. Когато имаш в рода си такова потекло, такива дълбоки, родолюбиви корени, това е една огромна отговорност. Лулчев тръгва по този път и когато аз се рових в тези дълбоки корени, открих и още нещо, че вероятно от родът на Лулчеви е големият революционер, който обявява Априлското въстание и пише кървавото писмо. И това е Тодор Лулчев Каблешков. Нещо, за което... Можете ли да докажете това? Или... Не, в период на търсене съм, но съм попаднал на следи, да, които, ако се докажат, би означавало много ясно защо дълги години се премълчава второто име или поне по сурдинка се говори за Тодор Лулчев Каблешков. И така Лулчев е една много будна натура, която в ранните си години се увлича от социализма, от комунизма, сътрудничи на Георги Бакалов, издава 4 години с писание «Червен смях» заедно с Крум Кюлявков, изключително леви позиции, завършва военното училище с успех и заминава за Великобритания и е един от първите високо образовани български летци. Завършва курса за обучение на летците и се проявява като 319-ти член на Кралските военно-въздушни сили, което е също уникално, българин от такъв ранг, който когато се връща в България, участва като летец в атаките при обсадата на Одрин, като разузнавач в балонното отделение. Затова по-рядко се спряга Лулчев. Той не е бомбардирал със самолета си, но в Първата световна война претърпява две тежки, особено втората рана е много тежка от куршум в главата и остава с 80% инвалидност. Пропуснах да кажа. Освен това, богато исторически родолюбиво дърво на неговите корени, Лулчев по майчина линия има дядо, който е ясновидец, известен още от турските години. Ясновидец, лечител и радиестезист. И именно този ген се пробужда у него и той тръгва по следите и по пътя на своя дядо с вродено ясновидство. Как се проявява първите признаци на неговото ясновидство? Когато завършват обучението в Бристол в Англия, лично премьер-министъра на Великобритания решава да поздрави завършващите кадети-летци. Всички са събрани в една голяма зала, но минава време от уречения час, 5, 10, 15 минути. Министър-председателя го няма, залата се разшумява и тогава Любомир Лулчев се изправя пред всички летци и обявява на чист английски език. Той владел 7 езика, ерудит от класа. Казва: господа, трябва да ви съобщя, че английският премьер-министър претърпя тежка катастрофа и няма да може да ни поздрави. Шок в залата. Шок. Залата се разшумява, едни повярват, други не вярват, трети се усмихват. Но минават още 20-ти на минути и тогава пристига задъха на депеша. Тогава така са комуникирали с телеграми, няма го още телефона в съвременния му вариант, джобния телефон. И в тази телеграма премьер-министъра се извинява, тъй като при автомобилна катастрофа е счупил гръка си и не може да се яви на срещата с офицерите. Втори шок в залата. Втори шок в залата. Но от тук тръгва мълвата за способностите на Любомир Лулчев. Когато се връща в България, това е един слабо изследван елемент от неговия живот. С Лулчев се сближава Александър Стамбулийски. За връзките на Любомир Лулчев с царя се знае много, но за тези с Стамбулийски
пак по обясними причини, разстрелян от Народния съд, се мълчи с години. Добре, да ви задам един въпрос така. Няма ли той да получи едно определение, станало нарицателно в нашите среди, Разпутин? Да, да, да. Сега, тук е друг парадокс. Изследвайки живота и съдбата на този невероятен българин, аз се натъквам на низ от парадокси. Защото още през 1922 година излиза книгата на Христо Стабашиев и Николов под заглавие «Дънов, българският Разпутин». Лучев по това време вече е в Бялото братство и е първият, който самоотвержено се хвърля да защитава Дънов за това, че няма нищо общо с Разпутин. А съдбата му така се преобръща, че след време именно него го назовават български Разпутин. Неоснователен аналог. Неоснователен, защото единствената прилика е тази, че Разпутин стои до император Николай II, а Лулчев до цар Борис III. И нищо повече. Разпутин... Как така нищо повече? Нищо повече, защото Разпутин е пияница, алкохолик, женкар, сребролюбец, докато при Лулчев нищо подобно. Той е съветник на царя, но не е на заплата. Никога не е получил нито стотинка, не се е облажил от нищо от тази близост с короната. Второ, той не се възползва от позициите, които е вземал, дори напротив, Лулчев страни от политиката. При това той е високо образован автор, доскоро се знаеше на 15 книги. Аз в моите изследвания до тук съм разкрил 25 негови книги. Спрете, какво намираме в тези книги? О, голямо богатство. Какво? На времето е бил известен писател. Аз се изумих като писател, че неговите книги достигат до тираж 40 000. Един негов съвременник казва, книгите на Лулчев се разграбваха като топъл хляб. Духовна литература. България е разгромена след Първата световна война и търси опора. Ние винаги се лутаме, винаги се опитваме да излезем от дъното, до което са ни докарали нашите прелюбими политици. И точно духовността тогава се оказва една сериозна опора за голяма част на българите. Но аз исках да продължа за помощта, която Лулчев оказва на Стамболийски. Стамболийски, този здраво стъпил на земята, земеделски премиер, се осланя на човека със свръхспособности, когато се опитва да възстанови България. И Лулчев му дава перфектни съвети. Пример. Да бъдат въведени в страната трудовете войски или така наречената трудова повинност. По това време на България е забранено да това поддържа... Това е идея на Лулчев? Идея на Лулчев и един полковник. Доказано. Доказано. Личен разговор с Стамболийски. Стамболийски прегръща тази идея. Второ, той въвежда експериментално, след като е ранен Лулчев е с 80% инвалидност, но страшно бързо се възстановява. Успява да въведе в инженерната работилница, на която е заместник началник, заплащане според труда. Нещо необичайно за онази епоха. Не е общо на еднакъв щат всички. А кой колкото е дал, Стамболийски е умувал да въведе този тип мотивация на работещите и в други области, но уви преждевременния му край прекъсва тези надежди. Близостта на Любомир Лулчев с Стамболийски му изиграва лоша шега с това, че когато е 9-юнския преврат, Лулчев е трябвало да бъде отстранен още тогава. Още тогава е трябвало да бъде убит. И вижте сега... Защо не е предупредил? Вижте какъв пореден парадокс. Същата нощ, на 9 юни, една човешка слабост. Лулчев е имал една изгора. Той бил семен, но имал една своя възлюбена. Сега е вие, господин Нанев, слабост. От една човешка позиции, страст. Това го опрекват и в средите на Бялото братство. Същата нощ той е бил при тази своя възлюбена. На прекаления светец и Богу не е драг. Така е, може би затова е и по-интересен Лулчев, защото не е светец. Да. Въпреки, че някои негови съвременници го назовават светец, толкова извисен е бил духовно. И така същата тази нощ, когато идват шпицкомандите, за да го арестуват, разстрелят и той да изчезне веднъж завинаги от българския политически екран, Лулчев е при тая възлюбена.
тя е имала предчувствия. Как се казва, знаем. Елена Андреева. Елена да. Андреева. И стоял е до 9 часа при нея. Тя казва, не си тръгвай, задържа го. Женската интуиция е нещо страшно. Става 10-11 часа, най-сетне Лулчев тръгва. Тя е обезпокоена за него, без да знае, че има преврат на 9 юни. Тръгва да го съпроводи до тях. Изпраща го. Той не може да остави да се върне, това е през нощта, и тръгва обратно да я върне до тях. Изпраща я до тях. След това отново се прибира вкъщи. Станало е 3 часа през нощта. През това време два пъти са дошли шпицкомандите да го разстрелят. Не го откриват. На другия ден Лулчев отива на работа и работниците от инженерната работилница му предлагат да оглави контрапреврат срещу 9-юнското правителство. И му казват, ние имаме картечници, имаме бомби, пушки, револвери, патрони. Нямаме човек. Лулчев казва, не. Аз съм се отдал на едно бяло учение, което отказва да бъде проливана човешка кръв, още повече кръв на българин срещу българин, затова ви отказвам. И въпреки това го вкарват в затвора. Когато се среща с цар Борис III, Любомир Лулчев е възмутен от... Много хора забравят колко ценна е българската кръв, която все по-малко и все по-малко остава. Така е, да. Уви, след 9-юнския преврат и септемврийското въстание, хиляди са жертвите. И точно тогава цар Борис III, който е чул за възможностите на свръхчовека Любомир Лулчев, за контактите му с Стамбулийски, иска среща с него. И срещата се осъществява много бързо. Царът иска да види кой е той. Поканват го Лулчев в зоологическата градина. Той пристига при царя, неподготвен, обут с гумени галоши, малко поискалени, с мижево сетре, сако и балтон уръфан. Среща се с царя и сяда на първия футьол, а царя на едно обикновено столче. И започва една гневна тирада срещу цар Борис III. Царят е изумен от неговата дързост, от неговата ерудиция, от това как стройно подрежда мислите си. И тогава Лулчев произнася знаменитите слова. След паузата ще чуя знаменитите слова на Лулчев, господин Нанев. На 1 февруари 1945 година, заедно с регентите на Негово Величество Борис III, е екзекутиран и Любомир Лулчев. Гадателят на царя завършва пътя си, неразбран от неговите съвременници. Разправата с ясновидецът от Кнежа е следствие на пътя му през годините. Близък до властта, приятел и съратник на Дънов, той спада в немилост. Трагично завършва историята на един от най-интелигентните предсказатели в България. Знанието за бъдещето, започнало като приказка, приключва с фатален край. Умеем ли да ценим хората, които провидението ни изпраща? Намираме ли вярното разчитане на кодираните съобщения? Тези въпроси няма да намерят своите отговори, докато не открием ключа за разкодирането им. Разговора в паузата за Лулчев продължава с Христо Нанев. Прекъснах ви. Трябваше да ни кажете сакрални думи, произнесени от Лулчев. Още на първата среща с царя, Любомир Лулчев е възмутен от това, което се извършва в България. Десетки хиляди са жертвите на 9-юнския преврат и септемврийското въстание. И той в дързостта си казва на цар Борис III. Това няма да мине безнаказано. Помнете, при буря най-силните мълнии удрят най-високите върхове. И това ще бъде много скоро. Царят е като зашеметен. Тук метафорично се подсказва, че нещо се задава. Помнете, много скоро. И второ, което казва на царя. Вие сте цар на всички българи, но в България има и комунисти. Следователно, вие сте цари на всички комунисти. Тогава защо ги преследвате? Цар Борис III не знае какво да му отговори, но е жегнат от това предсказание, че много скоро ще има мълния. И когато пътува към София през Арабаконашкия проход от Ботевград, царя си разменя местото със своя шофьор. 8 души атентатори от засада стрелят срещу царя, убиват шофьора, знаеки къде стои царя. По погрешка шофьора убиват и ловеца на царя, а цар Борис III се разминава със смъртта.
успява да се върне и след това при втория атентат, само два дни по-късно, в църквата Света Неделя, царят съзнателно закъснява 20 минути за опелото, за молебена, който се извършва в църквата Света Неделя. И тогава, когато е поел към този храм и е близо до храма, ушите му издънва този грохот от сринатия купол на църквата Света Неделя. Втори път царят е спасен. Оттам нататък той знае кой е Любомир Вълчев и го търси като свой помощник. Той се осланя на неговите способности. Чакайте, за Света Неделя как го предупреждава Вълчев точно? То е едно предсказанието. Предсказанието е едно, царят е на штрек. Много скоро ще бъде това. И закъснява. Иначе няма как. Няма друго предсказание. Това е. По-нататък царят се докосва до Лучев, осъзнава кой стои на среща и го превръща в своя таен съветник. Лучев е писател, ерудит. Ако се върнем назад в световната история, таен съветник на Ваймарския херцог е бил Йохан Гьоте. За таен съветник на принц Наполеон Бонапарт се е готвил Виктор Юго. Това са неща, които с някак си минават мимоходом в нашата история. Но ето, че ние имаме един ерудит човек с свръхвъзможности, който стои близо до цар Борис III. И тогава той е и посредник на учителя Петър Дънов и същевременно дясна ръка на царя. Петър Дънов залага много на свръхвъзможностите на Любомир Лулчев, за да поведе чрез царя, който е един либерален монах, съвършенно различен от баща си, България по един по-демократичен, либерален път на развитие. И наистина, често пъти Петър Дънов е давал съвети на Лулчев за едно или друго, а Лулчев ги е предавал на царя. Къде по-успешно, къде по-малко, къде царя ги е разбирал, кога пък ги е пренебрегвал. Но тук имаме една много интересна линия на интелектуалци в близост до короната. Любопитното е, че през онзи период, когато Любомир Лулчев спомага на Борис III, особено след 19-ти майския преврат през 1934 година, когато Борис е поел едноличното управление на страната и сам назначава министрите, кабинетите и ги уволнява, точно тогава е безценна ролята на Лулчев. Той владее способността по фотография да преценя външния вид на човека, който трябва да бъде тестван за една или друга длъжност. Освен това, по почерк, по говора, по интонациите, по жестикулацията, всичко това за него, на него му се отдава с лекота. И често пъти, когато цар Борис III се е двоумил кого да назначи на една или друга длъжност, Лучев стои зад завесата и по гласа на кандидата за съответната властова позиция преценя доколко е годен или не е годен. А понякога и по фотография. Например, Георги Кьоса Иванов, който е трябвало да бъде подготвен за втори мандат като министър-председател, и царя се готви да му възложи тази дейност. И все пак иска от Лулчев мнение. Любомир Лулчев разглежда фотографията му и казва: в този човек има много окисление. Той спекулира с държавни идеали. И много скоро той ще ви подведе. Царят се усмихва. Как аз го готвя за министър-председател, ще ме подвежда. Не минават и 10 дни в разгара на кампанията. Георги Кьоса Иванов, без да предупреди царя, ненадейно се подава оставката и хвърля царя в потрес. Поредното предсказание на Лулчев, което се е сбъднало. И тук има един много интересен момент, как ерудита интелектуалица Лулчев понякога се заиграва дори със словото, а на въпроса на царя: кого да назначим? Германофил, англофил, русофил, славянофил. Лулчев се усмихва и казва: вие искате фил, ми назначете Филов. Царя се засмива и измъква от хастара на историята никого до тогава неизвестния в политиката лаик Богдан Филов. И понякога и шегите са играли роля в българската политика. А какво става с Елена, за която говорихме? Която спасява Лулчев. Да, тя която спасява, е причината Лулчев. Спасява да е Лулчев, но тя е след смъртта на съпругата на Лулчев, който предсказва нейната смърт,
на съпругата си, но не може да я избегне. То това е ясновидството. Владееш събитията, но не владееш съдбата. И тя е близка с него известно време, но доста го е ревнувала и се разделят двамата. Бъдещето на Лучев продължава с Невена Неделчева, една писателка, също интелектуалка, която издава няколко книги, е негова ученичка в творчеството. Там е бъдещето на Лучев. Много предсказания има за бъдещето на България. За... Примерно, през 1939 година Лучев сказва на царя, той често пъти го критикува, обвинява го в мекушавост, в колебливост, в несигурност. Да, царя е бил такъв фин човек, деликатен, но до него стои един твърд полковник с хиперситива. И така, кара му се през 39-та година да бъде по-строг и му казва, ако ти не вземеш мерки, ако не вкараш държавата в ред, ще дойдат други след нас и те ще направят това, което ние не сме успели. И освен това, ще постелиш зле на Симеон и ще стане така, че ще го сложиш на таралежови игли и чак след 60 години той ще се върне. Сега, за това чувах градски легенди. За това предсказание чувах какви ли не слухове. Да. Искам да ми кажете пред мен и пред нашите зрители, защото знаете, че тяхната критичност е огромна. Знае. Могат ли днес историографите да потвърдят тези думи? Да прочетат дневника на Любомир Лучев и ще видят едно към едно документирано това негово предсказание. Предсказанието на Лучев за идването на цар Симеон. Да. И като изчислим годините, след 60 години, 1999-та, 2000-та ли дойде Симеон, точен, абсолютно точен. При това, през 40-те години на миналия век, Лучев дава съвет на цар Борис III. Вие знаете, че българинът е егоистичен, че той е завистлив. Защо не национализирате фабриките? България ще тръгне на добре. Или въведете в България работническо-селска власт. Царят е ужасен. Какви съвети му дава Лучев? Един човек на леви позиции. Леви, и това го потвърждава и царица Йоанна в своите спомени. И много от тези, които са присъствали на срещите на Лучев, на царя, на съветите, въпреки че често пъти те са били насаме съвети. И от тук е големия парадокс. Този човек с леви убеждения след 9 септември е разстрелян от своите другари, който е спасил десетки и стотици комунисти от разстрел, от лагери, партизани е освобождавал, земеделци е освобождавал. На него се дължи двукратното... Нали знаете, че няма ненаказано добро? Именно, да. Двукратната замяна на смъртната присъда на Цола Драгойчева, на смъртна присъда на Боян Чонос, на смъртна присъда на доктор Пеев. И от тук парадокси. Изобилие от парадокси. Смъртта шества, тя е близо до царя. Какво можем да запомним, това е последният ми въпрос, в това издание и ваше участие, какво можем да запомним от Лучев? Да запомним това, че все още неговото име е сковано от железни догми. Все още се преповтарят някогашните удобни на тоталитарната епоха обвинения, че той е германофил, дори затова е разстрелян. А Лучев съветва царя, върви с Русия. Не бъди с Хитлер. Тук за бъдеще ще бъде Русия. Дори не му прочита дневника, когато го осъждат на смърт. Е вярно. След време Любомир Лучев е реабилитиран. С други думи, той се оказва мъченик, неразбран на своята епоха. Но кой човек със свръхспособности е бил разбран приживе? Благодаря ви за участието. Благодаря и аз.